Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от Desktop.bg. Линк в описанието. Знам. Слаймър. Крафтмастер. Ето тук ще се правилат. Ме дай да застанем тук, нали, да ги акредитираме за труда им на два пъти F5. Гетът кредитиран. Насича ли ти без Optifine? Не, искам да си зумвам. А, е. Хори, когато си готов. Правих скриншота. Здравейте, хорица от YouTube. Днес ще играем... Кво ще играем, Пресли? Обясни, защото аз нямам никаква идея. Днес, Хевен Буле, ще играем Spellbound. Adventure карта, направена от Slimer и Craftmaster 2000. Карта, която има адски позитивни ревюта. Two-player co-op, в който аз мога да стрелям с лък, ти не мога да стреляш с лък, но ти мога да се биеш с меч, аз не мога да се бия с меч. Въпрос, защо листата са се носа на фенси, фаст графики пак са на фенси? Не знам, това е вероятно от ресурс пака и със сигурност има някаква причина да бъде така. И със сигурност ресурс пака е карта в информацията на клипа и като отидете към информацията, не забравяйте да се спрете към лайк бутона. Just saying. Да, ще има... Каза, че ще има линк за даунлоуд на мапа и така нататък. Важно е да се отбележи картата, може да се играе само единствено от двама души. Не мога да се играе от сам човек. Да, и ти си почете на това, аз се обърквам от много букви. Е, тук има правила. Добре, тая карта представя custom sound pack. Можете да променяте волюма на музиката и така нататък. Voice pitch, slider. Аха, значи това ще е хубаво да го направим на music and sound на... Voice speech. Мен всичко ми е на макс, не знам. Ще сложа музиката, по принцип я държа изключена винаги. Така. Ако искате да ги чуете тези, ако искате да слушате тези песнички, има антикварен джубокс, който обаче няма диск. Очаквах да има диск, както и да е. Инфо и правила. Добре дошли в Spellbound. Коп, пъзъл, адвенчър, карта. Holy fuck, това колко е шумно. Да, продължи. Аз не го чувам. Аз го чувам много даже. А, добре, спра. Не дейте да разменяте плеер, специални за плеерите предмети. Тези предмети имат игра с лора. Очаквано време за игра 6 до 9 часа. О, това няма да е един епизод, Хеване. Само един играч може да започва диалог с NPC-тата, а само плеер 1 може да започва, това съм аз. И да отговаря в чата. Диалога е видим и за двамата играчи. Диалога често съдържа подсказки как да разгадаете пъзелите, не се опитвайте да го пропускате. Ето ви някои препоръчителни звукови и видео настройки. Не са задължителни и може да ги видим като така. Jukebox, Notebox 50, Weather 50, аз мисля, че направих това. Music off. Option Sounds, Music off, Jukebox, Notebox на 50, Weather на 50, какво друго беше? Particle Soul, Brightness, Bright, Render Distance, 12 ченк. Аз го сложих на 16, но ще го сложим на 12. Щом така трябва, мисля, че е това. И може да видите, има интересни работи като чаша вино. Тази мапа, тази карта има два къстъм ресурс пака, един за всеки играч. Подсигурете така, че всеки е с правилния, тези можете да тествате ресурс пака с тези два предмета. Ако виждате хубаво червено вино, то тогава сте готови. Добре, имаме хубаво червено вино. Аз виждам бутилка и чашка. Окей, okay. Има съндък. Как го правим? Отвори съндък и виж как се казва. Yes, хора. Астетика. Star Adventure Gear. Натисни бутона, когато сме готови. Wow! Damn, son. 2016-та, какво ста? Да, плеер едно. Опа. Оу, шит! Телепортирахме се! Е, това някакъв яко ти... Къде си? Явно сме на различни места. Какви сте координатите? Не знам. Чувам музика. Нещо ми ходи в главата. Чувам стъпки. Къде? Аз съм на 220 минус 230. Ти къде си? И аз съм там. Не те виждам. Аз те чувам да ходиш. Я чай да релогна, може да е пък. Не да видим. Аха. Не те виждам. Ето ме бе. Не, а ти виждаш ли ме? Да. Може би аз трябва да не те виждам. Я чакай да релогна аз. Я релогни ти. Виждам те. Тъмън се зарадах. Така, имам Infinity Look. Е, може. Не трябва да го трейдвам. Така, имам и стрела, имам Jump Boost. Adventure Sword, имам. Добре, значи аз съм Bowman, ти си Bradman kinda.
Има 12 дънжена. Което означава, че трябва... Почваме от номер 1. Предполагам, че да. Това е World 2. World 1 трябва да е този. Лайми. Виждаш ли... Има някаква дупка тук. Къде? Гейзер. Тук ли трябва да дойдем? Не знам, има гейзер. Това е, да. Уоу, този ресурс пак е толкова як. World 1. Как започваме World 1 обаче? Може би двамата трябва да... Чакай, аз имам кирк. Уоу! Имаш кирка? Соково. Я чакай сега да видим. Така, Player 1. Tropical Grove, Player 2. А, това е Level 1. Добре, значи... Предполагам, че трябва просто да стъпим на тези. А то пише, че сме ред. О, музичката! Пак не те виждам! Релагвам. Да, дай да релагнем. Това е много странно, може би ще отхоствам сервера. Е, музичката замина. Да. Добре, виж, тук има такива скирчици. Скирчока. Сега ще му подам скирчока. Добре. Има брадвичок. Е, пази ме го. Е, ти нямаш оръжие, ти мога ти. Ама аз имам лък. Ама нямаш друго. А ти си братва мен. О, бегай. Къде отида? Намерих ти я зачупа? Не, видях нещо лъско. Тук има такова, щупих го. Я? Колко бидно бе. Не мисля, че ни трябва. Аз с тази братва не мога да се къ, така че ще я ползвам като оръжие. Абе, що държиш така тъпо братвата? Я виж как държа с меча. Държиш го съвсем нормално. А, братвата е мъничка. Това не е истинска братва, между другото. Това е само ентити. Тази едно време велика братва е виждала по-добри дни. Може би все още може да... А, значи тя не е оръжие. Тя е само зарязане на определени дървета. Окей, okay, добре. Горе има нещо. Горе има нещо, да. Я чакай. И горе. Като го оцеля не стана нищо. Ей, вена, намери пъти. Нямаме храна. Упс. О, аз имам джамбуст. Охо, мога скачам по два блока, батякото. Как те, бе? Аз що нямам? Чули музичката? Да. Пак почна. Ти нямаш ли някакви potion ефекти? Имам saturation. Аз имам saturation. Saturation ми е много... А, ето тук трябва да дойдем. Трябва да се качиш. Как? Е, оттам откъдето тръгна да се качваш. Ма не мога, ти имаш jump boost. Можеш, той като стълбичка, виж. Давай. Давай. Ама давай, мама, тука са два блока. Да, бе, верно, бе. Подай ръка. А, е там има някаква вода. Може би някакви лиани. Да, фак, музика, shut up. Да, малко и силна ще я намаля. Понамалих и оставих на 10%. По тази вода можеш ли да се качиш? Къде е тази вода? А! Оооо! Това е толкова яко! Това е толкова яко. Значи аз мога да се кача горе с jump boost-а и мога да ти отворя водата, за да се качиш и ти. Вау, какъв добър приятел. Това е толкова яко. Ами, отиваме да застанем там. Вау, това е супер яко. Трябва да си помагаме. Аз ще ти скажа една тайна. Пъзели те не са ми силната част, тъй че... Ами аз никой не съм играл. О, шит. Това беше внезапно. Тъмно е. Tropical Grove. Това беше първото ниво, така ли? Окей. Съвеждам, по-интересно. Това е тъмно. Coins collected. Нищо не сме колекнали. Може би трябва да се върнем пак, да го изиграем. Level play time 2 minutes. Това сме добри направо. Да, бе, да. Почнах да разбирам. От тази карта изглежда супер. Може да умрем на това? Как може да умрем на това? Ами, ти остана на 17. Което означава, че... Е, това ли? Аз пак не те виждам, как ти... Да, нищо, дай да влезем в Гейзер Гордж. Гейзер Джордж. Да. Ти виждаш ли ме в момента? Не. Добре, релогваме пак. Това е, предполагам, от сървъра. Дали има проблеми с... 1.10, хостването на сървъри. Така, гейзерите изригват на всеки 45 секунди. Добре, чакай, иначе имаме малко време. Има заек тук. Гейзер ли? Така, greetings traveler, аз съм големи... Да, най-ляхо. Да, мисля, че с тези гейзери трябва да се качим догоре. А, виж готова. Tribal relic има в диспенсера.
Да, виждам го, ама. Мисля, че трябва да хванем гейзерите и да се качим. Така, choose an action. Offer a tribute, hold an item while clicking. Ask about the volcano. Какво? О, нещо трябва да го цъкна, ще? Чакай, offer a... What the fuck? Къде си? Нещо експлодира ми моста. Жив ли си? Да, ява. Мисля, че разбрах. Виж сега. Ето тук, в този гейзер, има нещо. Има tribal relic. Едно черепче. Виждаш ли го това черепче? Ага. Така. Това ще избухне ли сега? О, да, виж, качихме се до тука. И тука... Има ли нещо? Нещо ръмжи. Добре, О, какъв то кобълстон дед падна? What? Вали, камъните падат. Хам. Окей. По този начин може да се качваме. Добре. Ти значи, можеш. Като застанем на това тук пред този, можем да направим три неща. Можем да му дадем това нещо, можем да го попитаме за вулкана и да го попитаме за циклопите. Дай да го попитаме за вулкана. Хайде, дядо. Така, вулканът някога беше мой дом, но беше прекалено горещо и уютно. Беше много горещо и уютно. Живеех там от векове, докато Барбекюрей и неговите хенчмени ни превзеха. Те трансформираха моя прекрасен дом в барбекю. Само можеш да си представиш ужаса, моя дом, барбекю. Това ме направи много ядосан и избухнах. Добре, дай да попитаме за циклопа. Кой е циклопа? Как да мина покрай него? Кой е циклопът? Той е един от картовете на барбекю Рей. Той няма да позволи на никой да мине през тази падина. Можеш да кажеш, че барбекю Рей е, че това е неговия персонален пазач. Ако искате да стигнете до Рей, трябва да минете през циклопа. Така, как да минем през циклопа? Циклопа е голямо, лошо, мускулесто машинче и няма да ви позволи да минете покрай него, без да бъдете по-умни. Силен враг за човек, който е само с едно око. И даваме му трибют, даваме му този tribal relic. Хубава жертва, не. Така. Оф. Добре, явно не е това нещото, което трябва да му дадем. Не е щастлив. Я да видим другото. Тук няма нищо. Огинда. Чакай. Тук стана нещо. Ей, май ще ни нападнат. What the fuck? Какво стана? Май ме нападнах. Къде си ти? На едно място паднах в една дупка. Долу ли? Мхм. Нападат ли те? Ми, как ти се стура? Това са пигмени. Горе, долу, да. Там има някакъв с някакво злато. Ами, това е циклопа. Когато трябва да аутсмартнем, в смисъл, начина да го поведиме като го аутсмартнем, защото е по-силен от нас. Тие не дърпват нищо. Добре. Ами аз ще дойда при теб тогава. Или да стоя отгоре. Да тичат по тебе. Да, това е хубаво. По-добре ги стреля. Има ли спаунър или нещо такова? Не знам. Явиш, докато ме гонат, ти може ли да направиш нещо продуктивно? Явиш там, където е... Трудно да направя нещо продуктивно. Какво е това нещо там? Ма той не е циклоп, той държи някакво злато. Не, циклоп е тука горе. Вземи златото. Това е как? Да го убие ли то? Това не ста. Я чакай да следа се. Караш ме да се цапам ръцете. Няма бе, има черепи. Идвам. Моля те, не ме наранявай. Съжалявам, че ви нападнахме. О, сега трябва ти яде златото. Така, да, бе, златото е лечник. Бяхме в лошо настроение, откакто Барбекю Рей хвана нашите братя. Всички тези лоши неща. Моля, помогнете ни да го намерим. Не сте го намерили още. Сигурен съм. Добре, може би е това нещо. О, шит. Дадай нещо. Взех златото. Добре, идвай. Взех златото. Сега, това злато трябва да го дадем на ония горе. И това злато... Ония батката горе. На ония батката, да. Сега ще му го дадем като жертвоприношение и той сигурно ще оправи моста. Това, което мен ме интересува, ние се качихме по единия гейзер, а тук на другия какво ли има? Мисля, че ще е хубаво да се качим. Може да има от тези монетки. Мисля, че онова там е паркур, който мога да мина. Я ще говоря с то... Не, то няма да имам време да се върна. А къде са монетите? И какви са тия монети? Ами,
първото ниво ни каза, че сме намерили 0 от 3, което означава. Да, да, ясно, ама аз виждам. Аре, аха, избухва, ела. Добре, аз го хванах. Оп, тук има нещо, тук има съндъче. О, gold coin, health boost, heals for 2 hearts. Добре. О, това е тако, UTC режим, by the way. Така ли? Да, защото не реджен му. Ето ти ги и двете. Аз не съм много демич още, заради jump boost-а. Добре, явно трябва да търсим такива тайни работи, такива тайници. Така, сега. А, може би тук във водата да има съндъче. Добре, както и да е, дай да му дадем това. Трябва да намерим как да стигнем до една големия там. Само секунда. Аз съм бог, аз не се интересувам от земни притежания като златото. Поне не толкова малко. Оф, стига бе. Значи сега ги натупаме още ти. Трябва да намерим нещо друго. Ето тука. Може би има някакъв пъзъл, който мога да мина с джамбулста. Това, което мога да направя на този етап, е да се кача обратно тук горе, където бяхме, и да потърся нещо. Лешници не дадат злото. Може би тук има някакъв паркур за мен с джамбулста, неп? Няма. Може би ето тук има някакъв паркур, не знам, не. Тия трите кобълстона, дето паднаха. В теб ли са? Не, ма не са случайни, сигурно. Може ли да ги изкопаеш с кирката? Верно е. А, не. Не, не можеш. Така, сега циклопът. Трябва да стигнем до него по някакъв начин. Обаче, как? Как? Jump boost-а ми не е достатъчен да се кача. Има едно слабче, което ми пречи. Има ли място, от което мога да се кача там горе? Или където и да е? Мисля, че по-скоро не. Какво можем да направим с това злато? Ми да отидем освен пак при пигмените. Не дават нищо, аз бях там вече. Ипс. Има ли някакви типове? Има още един кобълстон блок. Който се появили? Не, там долу. Аля бе, циклоп. Нямам никаква идея. Добре, там горе, дето се качихме първо с тебе. Кой имаше там? Ми няма нищо. Не може да нямаш, що ми има... Иначе има нещо. Така, сега ще ме издуха. Знаеш ли какво? Ела да пробваме да се качим на кобълстона. Ти да се качиш на един, да оставим златото на втория. И да... Ноп! Ако мога ли да го оцеля в окото? О! О! Нещо стана. О, ядоса го. Има съндък. От това? Метна съндък долу. Ох, как ще да се хвърля. Не се фъргай. И да си лизна. Това е толкова яко. Изподах му окото. Хеване. Изподах му окото. Между другото, това си го мислех и по-рано, ма си викам. Никакъв шанс. О. Тук има лънч ледър. Dear Love Muffin, надявам се да хвърляш много камъни на работа сега. Имай прекрасен ден, обичам те, твоята жена циклоп. Ако си, ако четеш това, целуни... What? Не разбирам. Имаме морков. Излязаха сърчица от това. Явно обичаш моркови. Това е любовно писмо. Моркови! Това е любовно писмо. Предполагам, че това е нещото, което трябва да дадем на онзи, за да оправи моста или нещо такова. Е, той не е ли то, дето хвърля камъни, той да го оправи? Еми, е този да е. Ма той циклопа хвърля камъни. Не, той ли хвърляше камъни? No. А, това е моята красива жена, Вивиан. Чувам, че прави невероятни... О, трябва да му дадем моркова ли? О, този морков се хлеща толкова вкусен, твърд. Всичко е в моркова. Морков? Това не е... О, шит, трябва да го направим златен морков, хеване. Имаше крафтинг тейбъл тук. Тук имаше крафтинг тейбъл. А златото къде е? Ето го. В мен. А, как? Добре, аз се чувствам безполезен, нищо не съм направил тук. Ама чакай сега. А, как подявалите трябва да докосна този крафтинг тейбъл? О.
Това не ми харесва. Това въобще не ми харесва. Трябва да стигнем до този крат. Yeah! Жив ли се? Да, бе. О май гот. Прой да скочиш там на това. Чакай да го гледам хубаво. Няма начин. Скачай, няма начин, скачай. Няма начин. Още запалих се. Уф. Как се прави Golden Carrot? С нъгети ли? Да. С нъгети. Mm-hmm. Няма ли друг крафтинг? Фак, умрях. Кво стана като умря? Ми, нищо, респаунах се. А, ми тогава да умря и аз. Чакам. Ще ни го пише в статистиките. Къде подявалите? Добре, явно това е крафтинг тейбъла, но... Ако падайки го цъкна, ще мога ли да крафтвам додолу? А можеш ли да крафтваш додолу? Я първо го напи... Чакай, чакай! Не, не мога да крафтвам додолу. Направи го първо на нъгетите в инвентара си. Мога да го направя на нъгети, да. Бошка, какво трябва да направя? Още... Не е това... Ти пак ли не умря, бе? Не, аз умрях един път вече. А. Как трябва да стигна... Лошото е, че нямам и братвата от първия път. Я да пробвам да му дам нъгетите. На този. Я сега. Golden Snacks to butter not chicken nuggets. Добре съм. О май гот, какво трябва... Абе, там горе има съндък. Сега го видях. Ама... Къде е това? Е там, горе, ама... Няма как да се качим, докато гейзера не тръгне. Трябва да направим скапани Golden... Скапан Golden Carrot трябва да направим. Обаче... Не виждам начин да стигна до крафтинг тейбла. Това е умопомрачително. Май гот. Не, това няма как да се скочи. Няма как, просто невъзможно. Не, изпуснах гейзера. А, нещо 45 секунди трябва да чакаме пак. Гледам за някакъв паркур. Опа, намерих някакъв паркур. Ама, не мога да се кача за едно блокче, фак. Може би гейзера може да ми изстреля до там. Това е ужасно. Това е наистина ужасно. Картата... Кобълстон блокове нещо. Да, те кобълстон блокове трябва да направят нещо. Може би пак трябва да оцелят циклопа. Я му избудил кото пак. Е сега, ще пробвам. Искам да се кача горе. До това да видя, ще стане ли нещо. Ето го тръгва. Добре, качи. Така. Вери. Тиклиш Федър. Много гаделичка по перо намерих. Май гот. Добре, може би ако по гаделичка и готова, дето е тук с това. Това ще направя, да. Екстримли тиклиш. Може би пак? Пак? Защо има диспенсъри за нос? Ми... Не знам. Това е нереално. Почвам сериозно да се затруднявам. Психиката ми стърже. Крафтинг тейбълът е там. Как? Знаеш как? Като... Значи е правда пак окото да избуда. Не, нищо не става. Аз имам по-добра идея. Слушам. Хората в коментарите са умни, те ще ни кажат. Хората в коментарите ще ни кажат? Мхм. Много добра. Малко ще ни попсуват, ама те ще ги изтърпим.
че не изтърпите хора в коментарите, ако знаете как трябва да минем нивото, моля направете го. Ние бяхме Heaven Bull. И до скоро. Трябваше да кажеш и през автотритиванов и до скоро. И през автотритиванов и до скоро.